Давай, давай, давай. Играй, играй. Играй! Саша, ти не баваш за цим, шо? Браве, кога тук те цирим, Саша? Без кликове, нито им си че. Невероятно, но факт никой не прави. Впрочем, тоя младе се е подмладил. Какво си ми ще Ah,
Sam nema ko pravi da dere. Ima je pata tuča. Ima same. Ne. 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 Театър се взе смях. Ай, ти си тук, не си съдя за нас. Аз салвате се малко.
Значи там не взимаш отношение, тук взимаш за картон. Сандо, същото. Това е тактически бутер отзад 20, ама същото е. Направо се, играй. Ама е тактически. Давай, Ники, играй. Тактически фаул, да? Пел пред да! Пак, пак! Маче! Това значи тактически фаул. Ти! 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 Шутбе! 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 Подни му! Мали носиш ли? Ей, звате мой фен. Ей, кой е това? Само да направи ното, ще виж какво ще прави. Ето се! Баба се! Баба се! Баба се! Баба се! Баба се! Смяна, смяна! Върни, върни! Играй, играй! Мут, мут! Ева един тук вътре! Жора, но никъде не си, Жоре! Сам, Жоре! Ей, браво! Браво, бъдце! Жоре,
Ovo je
Чакай, ще удара нещо, че не се... 19.30. Любче, няма ли ето сме малко? Аз сега почивам. Да го гледай отвънк... Да има някой да стара три глава. Ей, ние си те казваме. Да, Валден Марш пиам. А? Валден Марш. Бед Петър. Да, да. А? Да, да, да. Кога го тока? Ей, Ангела! Е, Санто! Десподи, бе, фер плей, ти не можеш да излъгаш ни път! Е, той ти казва, че я отпускаш!
А я съм Юли! Наша! Ей, аре само си ти, дай ми свири като хората, бе! Стига, бе, чупаги! Стига! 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 Стига